Какво става, футболни? Време е за нов епизод на Велики битки тук в канала на Футболен мозък. Попитах ви с какво да бъде свързан той и вие сами избрахте Ел Класико. Точно така, в неделя предстои едно от най-големите дербита в световния футбол, надминало много големи вражди. Матч, в който са играли едни от най-известните и талантливи футболни звезди. По-интересното за това Ел Класико, което е в неделя, е, че то ще бъде първото от 2007 година насам без двете суперзвезди на световния футбол – Лионел Меси и Кристиано Роналдо. Лидерът на Барселона, Лео Меси, се контузи в мача срещу Севиля и с фрактура на дясното рамо ще отсъства от терените поне 3 седмици. В същото време, след 9 години и купища счупени рекорди, Кристиано Роналдо се присъедини към Ювентус след мега трансфер това лято. Какво ще правим без Меси и Роналдо в Ел Класико? Отговорът е много прост. Връщам ви към 2005 година. 13 години назад, когато съперничеството между Меси и Роналдо не беше основното нещо под прожекторите в Ел Класико. Пренасяме се към един матч между Реал и Барса, който феновете и на двата отбора никога няма да забравят. Приятно гледане! Датата е 19 ноември 2005 година. Лионел Меси вече е дебютирал за Барселона, но още е само обещаващ младок. В състава на Реал Мадрид блестят Икер Касияс, Роберто Карлош, Зинедин Зидан, Дейвид Бекъм, Раул, Роналдо. Цялото съзвездие от Галактикос. Барселона пък отговаря с Карлес Пуйол, Шави, Деко, Самуел Етоо, Роналдиньо. Силите на каталунците обаче стигат само за поражение с 2-4 при гостуване на Бернабео през април същата година. Сега е време за отмъщение. Барса отново гостува на най-големия си съперник на емблематичния стадион в Мадрид, а разликата между двата отбора в класирането към този момент е само една точка. Същинската разлика между тях обаче се очаква да бъде един бразилски магьосник с топка в крака. Роналдиньо е в пика на кариерата си. 25-годишното крило на Барселона се е насочило към златната топка, но за да грабне престижния индивидуален приз през декември, той трябва да преодолее едно последно изпитание – Реал. Какъв е планът му? Как можеш да надхитриш Реал Мадрид? Клуб с легендарна история и кралска аура. Отбор препълнен с качествени и същевременно много опитни състезатели. Как можеш да спечелиш битка още преди да си я започнал? Броени дни преди двубоя, Роналдиньо се обажда на Андрес Иниеста в 3 часа през нощта с изненадваща новина. Информация, която самият Иниеста споделя по-късно в автобиографията си. Без да се колебае, бразилецът изрича следното. Андрес, знам, че е 3 часа през нощта, но трябва да ти призная нещо. През юни ще напусна Барселона. С брат ми взехме решение да премина в Реал Мадрид. Предлагат ми сума, която не мога да откажа. Ти си млад, ще ме разбереш. Но моля те, не казвай това на никого в отбора. Не ме предавай. Лека нощ, Андрес. На следващия ден каталунците имат тренировка, но атмосферата е далеч от приповдигната. Направо си е тъжна. Целият тим е мълчалив и се е вторачил в Роналдиньо като за последно, но никой не гъква и дума за случващото се. Идва време за мача. Ел Класико чука на вратата. 80 000 са препълнили Сантяго Бернабео. Напрежението е изключително. Въздухът може да се разреже с нож. Играчите на Барса се подготвят за битката в съблекалнята си, а Роналдиньо изненадващо взима думата и казва: момчета, днес имаме много важен матч. Те са силни, но през тези няколко дни аз се убедих, че ние сме едно семейство. Обадих се на всеки един от вас и му казах, че напускам в посока Реал през юни. Никой от вас обаче не проговори. Никой от вас не ме предаде. Дойде момента да ви кажа. Ще остана в отбора за дълго време. А сега, нека заедно дадем урок на Реал Мадрид. Хитрият трик на бразилеца проработва безотказно. Барселона е по-мотивирана от всякога, а звездната вечер на номер 10 тепърва започва. Щатният голмайстор Самуел Етоо открива резултата само четвърт час след началото на матча и това 1-0 се запазва до 60-та минута. Когато при контратака на гостите около централната линия топката спира в краката на най-добрия футболист в света към този момент. Роналдиньо напредва и само с едно движение оставя Серхио Рамос зад себе си. Вторият е Иван Елгера, а Роберто Карлош отчаяно се плъзга на шпагат. Касияс пък няма отговор. 2-0 за Барселона. Но магьосникът не е приключил.
13 минути преди края, Роналдиньо отново тръгва сам срещу Рамос и защитата на Реал. Фин вляво и мигновен удар. 3-0. Бразилецът отново го направи и отново изглеждаше толкова лесно. Голяма част от феновете на Реал Мадрид се изправят на крака и започват да аплодират. Те пляскат на играча, който ги надхитри. Аплодисменти от кръвния враг за Роналдиньо. Кой въобще си го е представил някога? Месец по-късно десетката постига целта си и грабва златната топка, но онова признание от 19 ноември сякаш е дори по-голямо, защото когато цялата публика е на крака и го аплодира, изглежда магьосникът е изпълнил брилянтно номера си. Футболни! Това беше поредният епизод на Велики битки. Ако той ви е харесал, дайте по един лайк на видеото. Продължавайте да следите канала, не забравяйте да натиснете бутона Subscribe и да ударите камбанката, за да виждате всички видеоклипове, които качвам. Вече имам възможността да използвам и опцията в YouTube Community Tab, където ще задавам въпроси към вас, които ще ви излизат в нюсфида. Очаквайте въпроси, свързани с новите епизоди, какво ви е харесало, какво не ви харесва, какво искате да гледате и още много публикации от мен в Community Tab и разбира се в страниците в Facebook и в Instagram, които очаквам да последвате и да следите за най-интересното свързано с канала и разбира се най-интересното от световния футбол. Пишете ми предложения за нови клипове в коментарите, както и на futbolenmozak@gmail.com. И запомнете, играта живее в сърцето и кара мозъка да поудява. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill. Ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all.